Здравейте! Днес ще покажа Нейтан Род от новия филм Monster High Frankie Fusion. Ето го Нейтан. Това е неговата шапка. Ето я. Поставката не е като на момичетата от Monster High, много по-широка е. Това е неговата книжка. Ето. Това са обувките му. Те са доста големи за него. Той е зомби еднорог, както може би знаете. Опашка. И това беше всичко от мен. Довиждане!